Gormiti. По idea na Leonardo Consoni. È scoppiato uno storm, ma Gorgon batte già contro la libertà. Vuole che le tribù vivano in schiavitù, ma c'è chi lotterà e forse lo fermerà. Quattro Gormiti Lord are defending this world. Agron li guiderà con audacia e lealtà, ed il gruppo farà tutto quel che potrà per difendere la libertà. Gormiti, un'altra avventura, signori della natura, la forza dei Gormiti, restare sempre uniti. Gormiti senza paura, signori della natura, son generosi e arditi, i principi Gormiti. Режисер Орландо Гораби. Въздухът над нас. Това гора ли е? Чудя се. Да, гора е. Уа! Уа! Агром, ела тук, млади кралю. Имаме много да говорим. Съжалявам, Мадрецо. Природата тук е страхотна. Камъкът не може да спре да се търкаля. Трябва да се научиш да се контролираш, Агром. Пътят ти е ясен. Отвори очи и остави Горн да те води. Огледай пейзажа около себе си. Дали е просто горичка? Гледам. Да, само горичка е. О, таен визьор! Еха, това не са обикновени скали. А ти за сега виждаш само повърхността, младежо. Тоест има и още? Това е невероятно! Животът е навсякъде около нас, Агром. Естествено, че ти се струва невероятно. Защо лошият народ на лавата иска да разруши всичко? Заслепени са от силата и не се вразумяват. Върви с мен, почти стигнахме. Най-после пристигнахме. Това ли е мястото? Поредната скучна стена по пътя? Благодаря ти много, Мадрецо. Какво велико приключение! Не се подвеждай по външния вид. Тези стени пазят благороден гурмитски народ, Агром. Трябва да бъдеш много внимателен, как точно ще им се представиш. Ти шегуваш ли се с мен? Та нали съм гурмитски крал? Ще се радват да ме видят. Ще им кажа здрасти. Съветвам те да не предприемаш такива неразумни постъпки. Помниш ли как се почувства, когато чужденец почука на вратата на кралството ти? Не се бой, Мадрецо. Само леко ще потропам. Ей, по-добра идея. Дали тези благородни гормити имат лепило, което да използвам? Ето го и шансът ти да попиташ. Мадрецо? Говори докато можеш. Кой си ти, чужденецо? Мадреца каза, че сте благородни. Да нападаш подло не е благородно. Я стига, атаките нямат правила. Би ли ме познал? Щом искаш. Стой! Аз нямах предвид точно това. Освободи силата на земята!
Изглеждаш ми набит. Кой те прати при нас, Земен? Създай каменен поток! Най-после краката ти стъпиха обратно на земята. Заслужаваш да ти ръкопляскаме! Ти си някакъв зълмагьосник. Изчезвай! Върви си в гнездото, пиленце! Какъв ти е проблемът да не би да се оплаши? Може да си по-голям от мен, но размерът не е всичко. Тук аз командвам, магьоснико. Ти ли командваш? Голям смях. Аз съм принц. А пък аз съм кралят тук. Татко, ти? Какво точно означава тези младежки разправи? Земният искаше да пробие стените ни. Не виждаш ли, че ни нападат? Втори натрапник. Втори ли каза? Аз съм ти баща. Не може да ми говориш с този тон, младежо. Разбира се. Тоест, да, татко. Ваше Величество Нейдър. Що се отнася до теб? Чуй ме добре. Ако си дошъл да ни покориш, не можеш да се мериш с моя въздушен народ. Не съм тук да ви нападам. Искам да се срещна с владетеля на... предполагам, че това си ти. Дръзваш да говориш с краля ни без да се прекланяш. Според легендите, земните са примитивни. И като гледам, това е вярно. Говори, Земен. Ако ми дадете шанс. Не знам много за земните, така че кажи ми, скално създание, каква е целта ти? Виж, голямо зло приближава вашето кралство. Татко, моля за позволението ти. Нека опухам здраво на жественика. Няма да го направиш. Защото той сега е гост на Орлов връх. Благодаря, Нейдър. Обещавам, няма да съжаляваш за това. Ноктис, заведи госта ни в тронната зала. Ще полетим ли? Това е върхът! По-бързо! Дай скорост, Ноктис, освен ако не искаш състезание. Имаш късмет, че си гост на баща ми. Не мислех, че ще срещна Земен крал, докато съм жив. Разкажи ми за злото. Всъщност, сър, дойдох тук, за да намеря принц, който да ме придружи в мисията. Значи и ти си кралска особа. Ами, предполагам. Поне така твърди мъдреца. Аз съм принцът. Да, знам го. Но принца, когото търся, трябва да има камък на Горм на ръката си. Като този ли? Другият ни гост. Заповядай. Кралю Нейдър, преговорите ни бяха успешни. Ще взема това, за което дойдох. Той е един от тях. Но какво става тук, Нейдър? Не се прави огнен. Знаем кой е лошият, нали? Ей, чуйте ме! Допускате ужасна грешка. Тези същества създават проблеми.
О, не, всемогъщи Горм. Клоунадата на Гром раздразни дори облачните ми скулптури. Извинявам се. Приемам извинението, кралю. Радвам се, че младият Семен доказа точно твърдението на Магор. Магор! Не му вярвайте! Чуйте ме! Не му Да се вярвайте! съюзите с кралството на лавата беше разумно решение. Ще ни предпазва от опитите на неговия вид да завземат нашите мирни територии. Допускате грешка! Пуснете ме! Не знаете с кого си имате работа! Пуснете ме! Не ме хвърляйте там! Луди ли сте? Защо никой от вас не ме чува? Охрана, помогнете ми! Не! Не ми харесва тонът ти, малко момченце. Аз не обичам да ми говорят като на дете. Аз съм наследник на този трон. Имам право да знам какво става. Не съм ли прав, татко? Андрал, би ли повторил на принца онова, което ми каза? С радост, ако това ще ускори нещата, ваше величество. Мракът приближава много бързо, Ноктис. Заплашва и двете ни кралства. Завоеватели чакат да им се отдаде възможност. А могъщите стени, които ни пазят, са обречени да паднат. И най-накрая ще се превърнат в пепел. Само, че ти също дойде и зад стените ни. Да! За да победим враговете си, трябва да направите жертва, малко момченце. Не ме докосвай! Аз съм принц! Ноктис, овладей се. Не се дръж така с нашите гости. Татко, т.е. кралю, ние не познаваме този гурмит. Защо да му вярваме? Той се държа добре и беше откровен с нас, а един враг може да се възползва от гостоприемството ни. Дарът на вечната светлина не е никак малка жертва. Това са доверието и подкрепата на кралството на лавата. Обещание, че като обединим народите си, нищо няма да унищожи онова, което сме изковали. Дойде време въздушното кралство да даде дар в замяна, Ноктис. Заповядвам ти да му дадеш камъка си. Но аз съжалявам, кралю, но не мога. Съжалявам. Детето е упорито. Не се бой, Андрал, ще се справя. Да, надявам се да е бързо. Добре, не гледай надолу! Пък ние сме били варвари. Сега се смейте, но чакайте да изляза от тук! Охрана! Искам да говоря с затворника на Саме. Да, принце. Пътят надолу е дълъг. Дойде да се шегуваш ли? Преди се боях от височини. Разбира се, сега ми се струва смешно. Татко ме научи да го преодолявам. Да не е време за приказки. Аз пренебрегнах мъдростта на баща си. Сега разбирам, ще ми разкажеш притча. Защо народът на лавата иска камъка? Кажи ми, мога да го понеса. От мен се очаква да го предам на Андрал. Освен ако не ми дадеш причина да не го правя. Това ще е най-лошото, което можеш да сториш. Хората на Андрал искат да съберат всички камъни и да поробят острова на Горн. Жалко, че му го каза. Сега трябва да разгромя и двама ни. Обе, махай се от тук! По-добре бягай! Изключено! Тогава ще взема цялата ръка. Не му позволявай! Трябва да се съглася с земния. Ноктис, пусти ме! Това е последният път, когато ме удряш. Принцът загина. Да живее Андрал!
кралят на лавата! Редно е да ме пуснеш. Трябва ти помощ. Аз съм принц на тази земя. Добре съм. Върни ми го. Какво става? Принц Ноктис, имай милост. Ноктис, пази се, това е капан! Приемам бялото знаме. Сега ми върни камъка. Аз приемам загубата ти. Кой да знае, че громитът късметлия ще се озове в затвора? За мен ли говориш? Трябва да се научиш да се контролираш, Агром. Пътят ти е ясен. Отвори очи и остави Горн да те води. Ето го и тайния визион. Кой от вас иска да вземе участие в бягство от затвора? Събудете се, духове гормити! Точно така, братле! Събуди се и ме измъкни от тук! Тън-тън! Да, хубаво име, но наистина трябва да изляза от тук. Тън-тън! Много ми е приятно. Аз съм Агром и в случай, че не си забелязал... Тън-тън! Трябва ми помощта ти. Къде отиваш? Тън-тън! Разбрах вече. Сега разбрах. Какво става? Какъв инцидент да се случи на принца? Тън-тън! Аз съм Тън-тън! Добре ли си? Трябва да отидеш да предупредиш краля си. Добре съм и мога да се грижа за себе си. Не знаеш кога да се откажеш. Ти започна пръв. Мощно сердо тюле! Майче го довърши. Не, стой! Чуй ме, Агром! Въздушните гормити са арогантни. По-скоро биха те стъпкали, отколкото да работят с теб. За разлика от тях, аз съм готов на сделка. Дай ми своя камък и земното кралство ще бъде пощадено. Можеш да ми се довериш. Звучи ми като чудесна сделка. Но без стойност, както и този, който я предлага. С това си осигури гибелта. Ти беше прав. Изглежда, че има още много неща, които да уча за мен. Смятай това за ускорен курс. Да! Освободи силата на въздуха. За мен не е достатъчно просто да се предадеш. Какво означава това? Това чудовище е синът ти. Попадна под злата магия на Агром. Ноктис? Да, татко. Станах повелител на природата. Изглеждаш изумително, дете. Ще защитаваш всички ни. Дай ми камъка. Няма. Тогава се готви да посрещнеш мощта на огъня. Ноктис, бяхме предадени. Може и така да е, но ние ще си отмъстим.
Създай каменен чук! Сега опитай ти! Създай въздушен меч! Не знаеш ли, че малките ви играчки не ме плашат? Да! Бийте се с мен като истински мъже! Мощно сенно гюле! Лек като перо, остър като бръснач. Справи се наистина великолепно, сине мой. Сине мой ли ме нарече? Мъчи се! Гневна вихрушка! Чудесна работа за начинаещ, хлопе! Кралю Нейдар, изминах дълъг път, за да търся помощ. И каква помощ търсиш, семен младежо? Търся принц с огромен кураж и изключителни сили, за да пътува с мен по света и да се сражава срещу Магор. Да, с него ще се забавляваме и ще се впускаме в приключения. Съжалявам, Агром, но не. Ние във Въздушното кралство не се занимаваме с подобни неща. Но Ноктис... Добре, няма нищо, разбирам. Супер, благодаря за отделеното време. И сте добре дошли, ако цялото ви кралство трябва да бъде спасено. Мадрецо! Мадрецо! Беше истински провал. Имаш ли и други идеи? Толкова мъки и то за нищо. Мадрецо! Мадрецо! Справи се изключително добре този път, младежо. Справил съм се добре? Не постигнах абсолютно нищо, загубих си времето. Животът е непредсказуем, Агром, като вятъра. Не дей, не изчезвай! Какво означава това? Лети ли ти се? Какво искаш сега, принц Ноктис? Да се забавляваме и да се впускаме в нови приключения. Сега като твой шеф искам да... Шеф ли? Сигурно се шегуваш. Може да те изпусна, помисли за това. Не би посмял. Не мисля, че... Филмът е обработен в Доли Медия Студио. Преводач Вилма Карталска. Ролите озвучиха актьорите Петър Бонев, Кирил Бояджиев, Константин Лунгов,
Георги Иванов, Петър Чернев, Станислав Димитров. Тон режисьори: Цветелина Цветкова, Ясен Пенчев, Евгений Манев, Илиян Апостолов, Петър Пейков. Rегисьор на доблажа Даниела Горанова. Con audacia e lealtà ed il gruppo farà tutto quel che potrà per difendere la libertà. Gormiti, un'altra avventura, signori della natura, la forza dei gormiti, restare sempre uniti, gormiti senza paura, signori della natura, son generosi e arditi, i principi gormiti, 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 Следва рекламна пауза. Край на рекламната пауза.